И здравейте всички от VBOX, аз съм Minecraft Donald и днес снимам моят 12-ти епизод на FIFA 07 Manager мод. Дай да започваме. Направил съм си това преди клипа си направих състава. Сега ще играм срещу Man City. Трябва да измъкнем точка, защото Челси ни водят, мисля, че са 6 или там с колко точки. Макар че ето двата състава. Боа Морте и Синама Понго са нападателите. Синама Понго един много добър играч. Ще видим как ще се представя в атака. Защото Хелгасън му трябва най-много 2 мача и е изморен. Боа Морте. Шут на Боа Морте. Боа Морте е много добър играч също. Луис Боа Морте. И това е корнер. Добра намеса на вратаря. Там на гърди спира футболист на Сити. Това май е вторият двубой срещу Сити, мисля, че. Ако не... Да, май е вторият двубой, обаче... Миналия... Той се бъгна миналия. Миналия май беше загуба. Затова сега трябва да внимаваме. Сега излизаме с едно от най-доброто. Най-добрите футболисти. Отново Боа Морте. Опитва удар. Но... Много страни в очертанията на вратата. Не може да оцели очертанията на вратата. Винаги влага повече сила той. Синама. Грешен пас на Синама. Отново Синама се възползва там. Синама Понго. Удар на Синама. И вратаря се намесва. Много добри 2-3 прояви на вратаря. Добре се представя той. Там разбъркване пред вратата. Боа Морте ще да се възползва от грешките и от струпването на футболистите, но вратарят реагират по-бързо и на топката. Това би трябвало да бъде тъч за нашия тим. Трябва да вземем победа. Ще играем на сигурно. В смисъл сериозно. Но... Удар! И Исаксон се намесва отново. Много добър вратар е Исаксон, като Гивън на Нюкасъл. Миналия матч срещу Нюкасъл, който беше днес, беше много хубав матч, защото Гивън при нулево равенство завършихме. Защо? Не, точно така, греша. Победиха ни с 1-0. Обаче ние имахме доста повече положения. Сега Самара с топката подава към Дабо. Дабо има свободно пространство пред себе си. Сигурно ще последва центриране. Да, центриране там. Към Самарас, но добре се справи нашата защита. Синама. Нашите футболисти разчитат повече на надбягване, на бързина, което не е добре. Трябва да разчитаме на нещо, което няма да изморява толкова футболистите. Стивън Айрланд, който играе срещу своя бивш отбор. Той е от Сити. Синама. И спряне там Синама Понго. 45-та минута, имаме 1 минута продължение на първата част. Това е нарушение и кой да изпълнява. Нека да видим Синама. Ще му дам възможност днес да видим този двубой какво ще направи. 29 метра. Изстрел! Много хубав изстрел на Синама, но виждате над вратата. Много близо беше. Точно над гредата мина топката, което го доближаваше до голът. Край на първата част. Фулъм, Манчестър Сити 0-0. Двата отбора се прибират при нулево равенство. И сега топката е в футболист на Манчестър Сити. Отново там. Самарас владее топката. Минава двама играча. Но най-накрая Малбранк. Или Малбранк, или там не знам как се казва. Отнема топката и подава към Боа Морте. Боа Морте там. Изстрел на Боа Морте. И там мислех, че Синама ще допълни топката. Но виждате какво става. Защитата на Манчестър Сити се справиха много добре и неутрализираха атаката на Боа Морте преди малко. Един много хубав удар, но вратаря, както знаем, ще се намеси. Трябва да вземем победа тук, защото ако не вземем победа и Челси вземат трите точки от
не знам кои са тяхните съперници. Това ще бъде много зле за нас, защото ще ни поведат с още по-голям актив от точки и доста трудно ще бъде тогава да, надявам се, много се надявам да отбележим гол. Стивън Айрланд. Там как се казва, не го знам точно имената. Изстрел на Буаморте! Вратарят със сигурна намеса там. Сега ще търсим нещо в корнера. Нещо дали можем да направим. Малбранк ще центрира там. И много далеч. Всех да изведа някой, но това изглеждаше като удар към вратата, който е много далеч от целта. 76-та минута. Матчът за сега е 0-0. Синклер там минава един играч. Това е засада. Засада на Коради или кой? Или просто на Синклер при центрирането е имало положение за засада. И там Айрланд. Кристиан Вал. Продължава да навлиза той в полето. Кристиан Вал в полето на Манчестър Сити. Каква грешка на футболистът. Бял екип. 89-та минута. Отново равенство. Не можем да измъкнем трите точки от съперника си. Много добре за тях сега. Открива се възможност там. И мисля, че това ще бъде гол. Не. Сгрешиха там. Дано вратаря се кара на футболистите, защото оставяха свободно пространство. И да, това е краят на този двубой. Двата отбора се прибират при нулево равенство, което не е добре, дано поне и Челси да са изкарали равен матч, защото иначе става много лошо. Ще не поведат сигурно с 9 точки, което не е добре. Ние сме на трето място вече. Пред нас минават Уотфорд. А Челси са с 36 точки. Водят най-вече с 9 точки, да, както си мислех. Добре, това беше от нашият 12-ти епизод. Дано ви е харесал и ще продължаваме в борбата във Висшата лига. Чао, до следващия епизод.